Сега тук в студиото при нас е Борислав Малинов, който е председател на Българската асоциация по рециклиране. Здравейте, господин Малинов. И да започнем с това как изкуственият интелект може да помага в опазването на природата. Ето, Иван изтъкна някои от възможностите му. Здравейте и на вас, и на вашите зрители. Наистина да опазваме природата е най-важната задача както на обществеността, така и на бизнеса и на домакинствата, разбира се. В областта на екологията и рециклирането най-важното за нещата, които може да се използват изкуствен интелект, са следните. Аз ще ги изборя сега. Най-вече заради кръговата икономика, която е много важна в рециклирането. Тоест, един продукт от неговото създаване до неговото загиване, той трябва така да се конструира, че да генерира най-малко отпадъци. Това включва и лесното му разглобяване на съставни части. Именно изкуственият интелект тук се намесва и помага на конструкторите, инженерите така да направят продукта, че той лесно се разглобява. Дава ни един вид анализ. Лесно се разглоби, тогава той може да се разглоби на пластмаса, на стъкло, на алуминий и на друг вид метал и съответно те да се рециклират. Ето една много важна задача на изкуствения интелект, който той се използва успешно. Втората много важна задача, пак в областта на кръговата икономика и свързана именно с продукта, е това, че с помощта на изкуствения интелект така се конструира продукта, че се използват по-малко редкоземни материали, минерали. Литий, кобалт и така нататък. Тоест, ние можем да направим така, че да използваме по-малко от скъпите метали с цел да поевтиним продукта и за всички да бъде по-евтин. Също така, с изкуствения интелект много удобно и лесно, и това доста фирми го използват в Съединените американски щати, се контролират сметосъбиращите машини. Защото с помощта на изкуствения интелект се създава график. На база запълнимостта на всеки един контейнер, изкуственият интелект праща машината само на тези места, където вече е пълен с вероятност, да речем, 90%. Ние в България, господин Малинов, къде се нареждаме в картата на изкуствения интелект и на рециклирането, на ползите и опазването на околната среда? Има ли компании, общото стремим ли се там да насочим усилията си, да го използваме този изкуствен интелект? За съжаление, в компаниите в България не са толкова много. В една от моите компании, които разработват софтуерен продукт, ние имаме вече 5 човека, които занимават с изкуствен интелект и машин learning, но ние сме един от малкото за България. Докато за Съединените американски щати, които са водещи, това е много точна и съвременна информация. 22% от компаниите активно използват изкуствен интелект. 33% са направили първите стъпки и 45% въобще не го използват. Това у нас или чужбина? Това е в Щатите, Съединените американски щати. България смятам, че е някъде 1/3 от това. Трудно ли е използването на изкуствения интелект, така че той да помага? Колко сложен е този процес? Труден е, защото хората трябва да се научат на две неща. Първо, да задават правилните въпроси. Те се казват промпт. И второто, на самата машина още е трудно да разбира човешки език. На английски термин е NLP. Да. Нали, как може машината по-лесно да разбира човешки език? Именно там трябва да са насочени двете неща едновременно, за да се постигнат необходимите успехи. Иначе, за какво се използва изкуственият интелект? Това мисля, че е доста важна информация. А информацията, която аз съм събрал, е основно от Forbes. Тоест, позвал съм се на един от надежните източници, защото какво ли не е, няма публично пространство. Дори през уикенда четох една медия, която казва, че изкуственият интелект се използва само 7% от компаниите, което е било вярно в началото на 23-та година, но не в началото на 24-та година. Иначе 56% от компаниите използват изкуствения интелект за автоматизация на бизнеса си. Това е основното и най-доброто, което може да направи изкуственият интелект на този етап. След това 47% го използват за дигитален асистент, изкуствен интелект. Тоест, ти обучаваш твоя личен дигитален асистент. Какъв е твоя бизнес? И ако имаш 3 бизнеса, имаш 3 дигитални асистента. И след като го обучиш на твоя дигитален асистент на конкретиката на своя бизнес, той ти дава много по-точни, много ясни и правилни отговори. Това какво ни казвате, че общо взето, когато нямаме точните данни, можем да сме в преразход, общо взето да ощетим природата, когато правим нещо повече, се оказва, че ни трябва и трябва да го изхвърлим, съответно после да го рециклираме. Имаме дълъг път да извървим, докато използваме изкуствен интелект, поне в половината от дейностите по опазване на околната среда.
Според мен основните заплахи, защото много хора ги е страх от изкуствения интелект. Ще ви кажа защо. Вие може би не знаете тези данни, но още в началото на изкуствения интелект създателите му казаха, че има 10% вероятност изкуственият интелект да направи хората роботи, амеби, и да заличи въобще човечеството от Земята. И тук се задава въпроса, вие бихте ли се качили в самолет, който има 10% вероятност да падне? Ето една от основните заплахи от изкуствения интелект. Но мисля, че това е много рано да се каже, защото изкуственият интелект ще бъде 3 вида. Ние сме сега в те наречения тесен изкуствен интелект. Предстои общия изкуствен интелект, който ще създава много повече само от себе си. Той ще се разширява допълнително. Ще разширява, но ще дава много повече от себе си. В момента той повече копира съществуващи модели. И третия вече е супер изкуствен интелект, при който хората може наистина да не бъдат необходими, защото ще върши почти всичко този изкуствен интелект. Интересно е обаче да отбележим тук как изкуственият интелект ще ни помага за сортирането на отпадъците. Ние най-често това, което правим, е да ги сортираме според различния вид отпадък и да ги изхвърляме в конкретните за това пространства, които са разделени в различните контейнери за боклук. Само че как изкуственият интелект ще ни помага в тази дейност? Много е просто. В момента съществуват много технологии, машини и системи за сепариране на отпадъци. Но те са много скъпи. Много скъпи. А когато се въведе изкуствен интелект в тези машини, ще се използват основно датчици, изкуственият интелект ще прави всичко и тогава целият процес ще се поевтини и много повече компании ще могат да го внедрят в своето производство. Това всъщност е основният модел, по който ще се развиваме при сортирането на отпадъците. На финал да ни кажете, изоставаме или напротив, с бавни крачки успяваме да сме в крак с новото време? Развиваме се в областта на изкуствения интелект, то повече отколкото трябва. И ако нещо мога да заключа с нещо много интересно, всъщност се оказва, че заплахата от уволняване на хора не съществува. До края на 25-та година в света ще се назначат 12 милиона повече, отколкото ще са съкратени. Всъщност балансът е 12 милиона служители, занимаващи изкуствен интелект, ще бъдат назначени в компаниите. Само още нещо важно, което ми се искаше да засегнем, за това, че ние у нас имаме сериозен проблем с рециклирането на текстил. Как решаваме този проблем? Стои ли все още на дневен ред? Да, това е най-сериозният казус в момента в сферата на рециклирането. Все още нямаме наредба, която да регулира това как да го рециклираме този текстил. И реално цялата система за събиране на текстил и неговото рециклиране и оползотворяване не е въведена все. Нямахме и производствена мощност, която да рециклира. Имаме една-единствена производствена нали? мощност в България, намира се в центъра на страната, близко до Велико Търново. Тя е перфектна за рециклиране на текстил и на обувки. Рециклиране означава от вторична суровина да се получи продукт годен за влагане в производство. Да, все важни въпроси, а пък сега общо взето, говорейки си и за текстил и дрехи и рециклиране,